Здравейте, здравейте, аз съм Боги, това е Цвети, ето го Криси. Криси, кажи здрасти! Мони е там на люлките и днес сме в Пловдив, ще разгледаме розариума и гребната база. Мони! Кажи здрасти! Здрасти! Настроихме GPS да ни отведе до парка Розариум и той ни доведе на тази страхотна детска площадка. Мони, готов ли си? Пускам те! Да, ето я там, мама. Какво, Криси? Къде е той? Аз го тук. Добре, че си ти, тати, защото иначе щяхме да си останем тук за винаги. Може на къде да? Ето, дай ми го. Площадката е разделена на две. Там са бебетата, а тук е за батковците и каките. Всичко е ново и изглежда достатъчно здраво, дори и за татковци. Ако си нямате колело, ето тук може да си вържете детето. Точно до площадката има 3 големи ореха, също така има беседки, барбекюта и волейболна мрежа. Явно това е едно от предпочитаните места за летен рожден ден. Какво е това, Мони? Площадка. Мони, това не е детска площадка. Това е площадка за кучета. Мони, отиваме ли да видим Лили, Алекс и Йоанка? Ето ги там. Здрасти, Лили! Здравейте! Това до мен е Пловдивския зоопарк. Той не работи от години поради някакви семейни съдебни делби, но когато е готов, ще бъде много готин. Намирам се също така и точно до гребната база. Около цялата база има изградена велоалея. Тичам, за да настигна останалите, защото ще се качим на онзи мост и там. Преди моста ще се отбием на площадката. Мони, айде да ходим на моста. Мони, ела да видиш нещо? Мони, виж колко много катинари има по моста. По другата страна на моста навлизаме в гората, защото отиваме да видим река Марица. Внимавайте да не паднете на камъните. Харесва ли ти голямата река? Остане се ходи по зелените камъни. Защото се пързалят, тати. Ето ме, Мони! Криси, тати, този мост е малко зловещ. Тук внимаваш, защото от едната страна няма парапет. Днес дават жълт код за опасни жеги и ние в момента се разхождаме по една пътечка на дигата между реката и гребния канал. Закопчахме раницата ли? Да. Покрай пътеката има и такива растителни видове. Пътеката ни отведе в началото на гребната база, където се намира и градския стадион в Пловдив, който е най-големия в България. Но пък не е ремонтиран и не знам дали се използва.
Не знам дали е така, но на пръв поглед им изглежда, че тук в Пловдив е далеч по-добре се тренира гребане. Това от другата страна са трибуните на гребната база. Мони, а ние къде отиваме? Тук. Може да съм на 31 години, но такава люлка до сега не съм виждал. Мони, караш кола, бе? Виж, той се клати и е много голям. Мони, тази пързалка е за батковци, защото хей, тук не можеш да минеш. Дай, Криси, дай. Хвани се тук. Айде, хвани се тук от другата страна. Опа, браво! Хвана ли се? Хайде, дай сега ми стъпи на ръката. Айде. Така. Вече си горе. Криси! Готино ли беше? Криска, Мони. Айде да си ходим вече. Айде да кажем Мони чао на площадката. Чао, Мони. Кажи чао площадка. Чао, площадка. До площадката се намира младежкия център Пловдив, където има игрище, баскетболно, футболно, има фитнес на открито и пътека за тичане, които са супер. Върнахме се на изходна позиция и това е край на нашата разходка. Сега отиваме да обядваме, след това ще почиваме и след обяд ни чакат нови приключения. Тук ми затвориха вратата. Кажете чао! Чао! И до следващото видео!